Здравейте, казвам се Вера Петрова и съм доцент по мелиорации в Лесотехническия университет. Радвам се, че бях включена в проекта Илка, който ми донесе много знания за правилното компостиране и управлението на компоста. Най-важното, което научих че трябва много добре да се балансира съотношението между зелената и кафявата маса, което е така в основата за получаването на един добър компост. Другите важни неща, които разбрах, че е много важно компоста да бъде непрекъснато влажен, добре увлажнен и добре аериран. Знанията, които получих в това обучение, ми дадоха представа за това колко е важно да се използват органичните отпадъци и по този начин да опазваме околната среда. С тези знания, които придобих, всъщност имам смелостта да започна да компостирам в двора на семейството си и вече правя опити за това. Благодаря ви!